Здравейте, аз съм Тодор Плачко от фирма MCAD и в следващите 20 на минути ще се опитам да ви покажа няколко от, според мен, най-важните новости в Autodesk Inventor 2015. Разбира се, няма как да ви покажа абсолютно всички новости. Някои от тях са малки, като допълнителни опции към командите. Аз ще ви покажа тези, които според мен са най-важни и най-много могат да ви влязат в употреба. Първо ще започна, че Autodesk са променили малко външния вид на инвентор. Ето, примерно при скицирането, командите за линия, за задаване на кръг и арка и така нататък, дори правоъгълник, към тях, както виждате, са по-големи в момента. И тези други команди, които имахме също за зададена геометрия, са като подменюта от тях. Ето виждате, Equation Curve, Bridge Curve и така нататък. При кръга няма разлика. При арката също, но при Rectangle примерно са отишли командите за слот, които преди имахме полигон и така нататък. Команди, които преди бяха така отделени отвън. И отделно също и знака за създаване на скица е малко по-различен, колкото преди. Така, нещо, което ще видите през цялото време е, когато избирате определена равнина, нейното име се изписва в горния и ляв край. Както виждате, и ограниченията, които се поставят между геометриите, в момента са с по-хубави и по-големи икони, така че по-лесно можете да правите ревизия. Това е нещо, което на мен много ми харесва. Сега ще ви демонстрирам една допълнителна опция. Както си спомняте, както знаете, в Autodesk Inventor, когато чертаете скица, Autodesk Inventor поставя автоматично някои от ограниченията. Сега вече имаме настройка на ограниченията и тези, които да поставя автоматично. Има един такъв мод, да го наречем Relax Mode, т.е. можете да кажете сега, както решите да задвижвате, да премествате геометрията, Autodesk Inventor ще изключва всякакви ограничения, които вече са поставени. Това е много удобно, когато по време на изчертаването сте създали ограничения, които искате да изтриете, вместо да ги търсите и да свързнете геометрии и да триете тези ограничения, просто включвате опцията Relax Mode и раздвижвате геометрията така както искате, преразмерявате и така нататък. Всички конфликтни ограничения ще бъдат изтрити от Inventor. Естествено, това може да се включва, се изключва, се показва кои от тези ограничения да се изтриват и кои не. Да кажем, най-често тези за хоризонталност и вертикалност много често наистина въобще не ни трябват. С F11 се включва този мод. И ето долу го има като нова статус лента. Други подобрения при скициране е така нареченото, Inventor автоматично удължава някои от геометриите, примерно както тази арка и тази линия. Ето в момента съм избрал пресечната точка между тази част от арката и правата, без реално погледнато да имам създадена такава геометрия, т.е. нямах реално пресечена точка между арката и линията, но в момента аз си така виртуално удължих тази линия, тази арка и тази линия и намерих тази пресечна точка. При детайлите. Едно огромно нововведение ще покаже директното моделиране. Тук пак, както при скиците, част от командите са малко по-разменени. Виждате Shell, Draft, при Sweep е отишло командата Loft и така нататък. Малко са по-променени. Това, което аз ще ви покажа, е така наречено директно моделиране. Това моделиране действа както върху детайли, които са направени в Inventor с естествен IPT формат, така и за други детайли, които са примерно от различни файлови формати, без значение дали са на конкурентни продукти или някои от тези неутралните, примерно Step, STL и така нататък. Директно моделиране работи последния начин. Избирате си геометрията и почвате да я променяте. Просто ето така. Както видяхте, аз просто хванах горния ръб на този корпус и го дръпнах нагоре с 20 мм. Долу вляво в браузъра не случайно позиционирах там курсора, да видите, че се появи и такъв извършената команда
извършена команда за такъв тип моделиране. Тази команда може да действа, това дърпане, образно казано, на тази геометрия, може да свържете две геометрии. Ето, примерно сега тази част от отвора аз изравних с дъното на корпуса. Ето ги, най-долу ги имате извършените команди. Естествено, както всичко в Inventor, това е параметрично и можете да се върнете и да го промените, ако не сте съгласни. Така, освен, разбира се, чисто преместване, можете и да преразмерявате някои от елементите. Ето, примерно, отвор. Както виждате, колкото решите, може да го направите с този отвор. Без значение, пак казвам, дали е правим с команда за отвор, hole, или пък е направим в скицата като кръг и след това не е екструдирано и така нататък. Същото може да се ползва и за кръгления. Както виждате, командата е достатъчно мощна, че когато, примерно, може да заличи някой от командите за създаване на детайли. Така. Както казах, това е естествен файл формат на Inventor, но същата команда Direct Modeling може да ползваме и за файлови формати, които не са на Inventor. В случая ползваме apart файл или файл на конкурентен продукт. Пак по същия начин може да го редактирате. Както виждате, ето за кръгления, може да дърпате, да правите фаски и така нататък. Абсолютно няма никакъв проблем. Така. Ето го, между другото, както ви казах, по всяко време имате изписано какво сте направили. Това е една класическа команда за редакция на файл. Ето други възможности. Ето примерно така. 10 мм. Дори малко по-сложни геометрии. Ето тук сега ще видите, че той Inventor ще си дръпне и закръглението, защото закръглението си е част от тази геометрия, т.е. няма никакъв проблем да изпълним и такава по-сложна операция и е много по-логична. Сега ще ви демонстрирам команда Rotate, пак на директното моделиране. Ето тези, не знам колко, доста отвори. Отново с Direct Modeling, аз просто ще им завъртя, просто ще ги завъртя. Така, само да изберем абсолютно всички отвори. Селектирането, както виждате, става и с прозорец. Между другото, начинът е както в AutoCAD. От ляво надясно селектира всичко, което е изцяло влязло, от дясно наляво, което дори и малко е влязло. Така. И ето, примерно, как тотално променям ориентацията на тези отвори. Просто трябваше да ги селектирам всичките едновременно. Естествено, мога да направя това и само за един отвор или само за част от отворите. Не е задължително това нещо не е задължително да избирам абсолютно всички отвори. Селектирането, както ви казах, става подобно на AutoCAD. Така. Една нова опция, която съм сигурен, че ще хареса много на хората, които се занимават основно с дизайн. Свободното моделиране. Autodesk Inventor вече има команди, с които могат да се правят доста свободни форми. Аз ще ви демонстрирам за командата за един битов предмет, кана. Просто за да видите колко хубава свободна форма мога да направя в рамките на 3-4 минути. Така, първо си създава просто една заготовка да имам. Сега ще видите какво всъщност представлява тази заготовка. Един паралелепипед с закръгления по краищата и сега започвам буквално като пластилин да оформям формата, която желая. Това се прави с Freeform командата. Ето в момента как почвам да дърпам буквално. Мога да дърпам точки, мога да дърпам ръбове, мога да дърпам и цели части от тази мрежа. Ето така, започвам да си оформя малко по малко. Естествено, аз малко си помогнах в началото, като дадах да има симетрия, когато става въпрос за напречно на моята фигура, за да не си играе по два пъти да прави едно и също удължаване. Както виждате, естествено, тук вече в двете посоки няма, в тази посока нямам, но става въпрос, все пак разбира се за какво става въпрос. Имам едно съвсем свободно моделиране. Така. Естествено, аз не съм дизайнер.
това, което ще направя, не е от най-красивите неща. Имаме други форми, освен бокс. Имаме торус, нещо, което аз сега ще използвам за дръжка на тази кана. Ето да кажем, тук ще поставя окръжността, т.е. този център на този тор. Така, нещо подобно. Мога да му введа и някакви по-точни размери. Хайде да и по-дебела тази дръжка, 15 мм. Това е абсолютно параметричен модел, може да се връщаме и да го редактираме. Така, мога още малко да го пооформя. Ето да кажем, ще дойда ето тук. Така. Мога ли така да го променя? Ето така, може би. Малко навътре. Нещо подобно. Или още малко. Как пак казвам, аз не съм дизайнер, но сега ще видите каква хубава. Ето така, това ми беше целта. Една хубава формичка ще си направим. Нещо, което много добре знаете, че в Autodesk Inventor, да, може да стане, но би станало с много повече команди. Естествено, това е най-лесният начин, по който мога да се оформи една геометрия. Има различни опции тук. Сега няма да навлизам в подробности. Вие ще си разгледате, когато си свалите пробната версия от сайта на Autodesk, на Autodesk Inventor 2015, за да видите колко други опции има. Както казах, има цилиндър, има сфера, има и клад бол, което е всъщност пак е сфера, обаче всеки един елемент може да се дърпа така в различна посока. Различен начин за оформяне на геометрията, както това, което аз ви демонстрирах до сега за редактиране на формата. Можете да добавите допълнителни полета, да разделяте елемента на всеки един елемент от тази мрежа, може допълнително да го разделяте. Може да правите такъв плавен преход между две солидни тела, създадени естествено с тези команди. Можете да изберете част от вашето солидно тяло, което да следва наклона, който до сега е имало. И така нататък. Предполагам, че един ден ще направя един урок специално изцяло само за тази команда, за да видите колко още неща могат да се направят много бързо и много лесно с тази команда. Естествено, какво става като направим тази фигурка? Приключваме редакцията, имаме вече нещо като солидно тяло, което до сега примерно някой беше направил в друг продукт. Сега обаче сме го направили в Inventor и, както виждате, абсолютно можем да си ползваме всички команди, които до сега са ползвали в Inventor. Ето, примерно за кръгления можем да поставим, малко можем да поправим тази кана, примерно като може да направим, няма да направим все още shell round, нека сега ще направя една равнина, да кажем. Да видим, някои от равнините ще свърши работа. Само ще използвам командата split ще използвам. Идеята е да направя една равна горна повърхност. Естествено, пак казвам с оговорката, аз не съм дизайнер. Това за сигурност не е въобще добре изглеждаща кана според мен. Просто искам да видите колко лесно, дори като човек като мен, който не разбира от дизайн, колко бързо може да състави една, спокойно мога кажем, доста сложна фигура. Това преди в Inventor 2014 би ни отнело поне да не казвам голямо число, но поне 15 на команди. И най-важното е, че тук по всяко време може да се върне, с малко ще видите, ще се върна и ще редактирам нещо. Просто е така, защото не ми харесва. Ето, примерно, една хубава фигурка, която можем да използваме поне най-малкото за заготовка. Сега тук можем естествено да си добавим различни елементи. Може тази кана, така като гледам, може и да не застане право на масата, затова можем да подрежем и отдолу основата, просто за да е равна. Нещо подобно. Така. Okay. Както виждате, свободното моделиране е нещо, с което можете спокойно да правите доста
една доста интересна функция. Autodesk явно, не явно, а са решили да универсализират продукта Inventor, за да можете вече да правите и спокойно дизайн с него. Както ви казах, по всяко време можем да се върнем. Това е параметричен модел. По всяко време може да се върнем и да доредактираме нашия модел. Началния модел, разбира се. Много продукти от този клас. Много продукти има за създаване на дизайн, но нито един от тях няма тези възможности, които има инвентор. Съответно, те са само изцяло създадени за дизайн. Нещо, което тук вече в Inventor е комбинирано. Т.е. може да използвате команди, които до сега сте научили за работа в Inventor и които спокойно за един чист дизайн, просто за една хубава гладка форма, както виждате. Даже вече започна да прилича на нещо доста приятно. Както ви казах, аз ще имам един отделен урок само за това нещо. Така, продължаваме нататък за листов материал. Имаме няколко дребни подобрения тук, като например, че вече можем да селектираме с прозорец центровете на тези избушвания, характерни за листовия материал. Друго е, че тези избушвания можем да ги следваме. Те може да следват и на огъването, и т.е. там, където има огъване на вашия листов материал. Тази опция, която до сега имаше само при командата cut, т.е. cut across bend. Ето, примерно, всякът не съм заложил тази опция, как всъщност подрязах само равнинната част. Ето, само тази част тук подрязах, то не следваше наклона там, че има огъване. Сега, ако зовете across bend, ще стане това, което би станало, ако това нещо бяхме направили с класическата команда cut. Това нещо, тази команда действа абсолютно и при всякакви типове такива класически избушвания. Това е една лека подробност, малка. Друго, което има като новост, е, че можем да казваме от коя страна ни е от коя страна ни лежи, на коя страна лежи тази ламарина. Ето да кажем тук, на тази страна, по тази страна искаме да огънем ламарината. Сега естествено в нашия случай няма никакво значение, то е едно и също от двете страни, но просто имате като възможност. Друго, което е, може да преориентирате листа, нещо, което до сега го нямаше. Десен клавиш на листа и давате да се преориентира този лист. Ето, примерно по 90 градуса и листа ни се изправи. Значи това нещо до сега, когато го извеждахме в чертежа, трябваше в самия чертеж да го завъртаме. Тук още при създаването на модела можем да направим това завъртане. Така, нов тип ограничения има, което се казва симетри. Сега ще ви го демонстрирам набързо с една команда, като просто ще направя огледален образ на този двигател. Както знаете от предишната версия, когато вече създадете такова ограничение Mirror, т.е. направите огледален образ на вашия детайл, се получава едно ограничение между тези два елемента, което когато премести един, ще се премести и другия. Сега вече аз ще го изтрия, за да мога да ви демонстрирам какво прави тази команда. Симетрия, естествено, тя до сега имаше в скицирането, т.е. когато премести един елемент на определено отстояние, в случая мотора вляво е на отстояние 20 мм, сега ще го направим така, че и десния да е на 20 мм. И когато промените единия, ще се промени и другия. Естествено, това нещо можете да го направите не както при мен с еднакви детайли, а с всякакви детайли. Просто трябва да има две равнини. Така, аз ви споменах по-рано, че когато вече в Inventor 2015, когато тръгнете посочите една равнина, излиза нейното име. В случая беше WorkPlane номер 5 и се изписа това нейно ограничение. Ето, направих команда Symmetry и този мотор вдясно вече е абсолютно симетричен, т.е. на точно отстояние 20 мм. Ето, примерно, ако го направя на 100, и двата мотора остават на 100 мм
от тази равнина. Много удобна, нова, хубава команда. Сега, нови опции при командата Joint. Знаете, че командата Joint е един от новите начини, по които се сглобява в Autodesk Inventor. Много по-удобен според мен. Първият е, че може да се създадете набързо една виртуална равнина между две, разбира се, паралелни други равнини. Между другото може да не са паралелни, но трябва, ако са под някакъв ъгъл, той ще се опита инвентор да намери една равнина, която, нали, е точно на равен ъгъл от двете равнини. Първият, както видяхте, Between Two Faces. Имаме и друга опция тук, която е, можете пак преди още да поставите геометрия, да си създадете един origin, едно място, където точно на по-определено отстояние. Примерно, ето виждате аз как съвсем свободно месте, т.е. реално погледнато точката на сглобяване е една съвсем виртуална точка, която все още не съществува. Аз я задавам с мои си надписи, с мои си отстояния. Сега, новости при рамковите конструкции. Първо, както знаете, под всяка част от рамковата конструкция имаме команди, които са извършени върху нея. Сега имаме така нареченото half. Да изтрием половината от това подрязване, т.е. ще подрежем, т.е. подрязваме единствено детайла, в който в момента сме влязли, т.е. този първият детайл, двата детайла, профила, които контактуват, ние изрязваме само на този, който в момента сме, т.е. изчистваме подрязването на детайла, който сме избрали в момента на профила. Това помага, ако все пак не искаме да изтрием абсолютно всички обработки. Така, друго, което можем да правим, е да извикваме вече един създаден профил. Когато един профил сме поставили върху рамката, можем да извикаме информация от него, за да може да го ползваме и за поставяне на рамка и на друго място. Така, дребни подобрения при създаването на чертежи, където и да кликнете вече върху позициите, си излиза опцията за редактиране на тези позиции. При създаването на спецификации имате допълнителни опции. Имате опцията, с която можете да автоматично да пренареждате вашите детайли. Някой ще каже, то го имаше и преди. Имаше го, обаче, когато вече сте поставили позицията когато сте поставили спецификацията върху листа, вече това не ставаше автоматично подреждането. Тоест, то ставаше само ето тук в табличката, но не ставаше на самия лист. Трябваше да се изтри и да се постави наново, вече с новия начин на пренареждане. Ето го. Значи това, което беше преди, нали, по този начин ставаше, трябваше да се пренарежда всеки път и тази, която сме редактираната позиция, не излизаше, не ставаше автоматично, не се подреждаха под номерация. Номерацията не излизаше автоматично. Ето, аз написах две позиции 200-210, те не се обновиха и върху листа. А сега, когато заложите тази отметка автоматично да се поднови този лист, просто при промяна в таблицата се отразява на листа, нещо, което преди го нямаше. Така, друго, което можете да правите, можете да пренасите част от таблиците върху вашия лист. Както знаете отпреди, можете естествено може да прехвърляте различни проекции, това е ясно, но можете и част от таблиците също да я пренасите. Ето аз сега ще пренеса цялата таблица. Както видяхте, това го направих с хващане и издърпане на таблицата, съвсем елементарно. Така. След това, ето това е цялата таблица, това е, нали, целият списък, цялата спецификация. Сега ще разделя тази таблица на две части, да кажем, знаете, тази опция има от миналата година. Ето виждате, цялата спецификация е една част от нея.
И тази част аз мога да си я закарам на друг лист с просто по този начин. Хващам и я дърпам и я поставям на другото място. Няма нужда да показвам, както преди, коя част, откъде и така нататък. Тази имах един такъв въпрос, бях направил един клип за това нещо. Сега вече е доста по-лесно. И най-хубавото е, че също друг плюс е, че всяка една таблица, всяка една част от основната таблица, от основната спецификация може да има абсолютно различни настройки от тези, които са на голямата, оригиналната, първата спецификация. Ето, аз направих тук промяна, оставих наименованието на колоните да е отдолу, а номерацията да е отдолу нагоре, а тук в основната си остана абсолютно същата. Това бяха част от нововведенията. Надявам се ви се сториха интересни и полезни. Ще направя още клипове за тях и ще ги демонстрирам още по-детайлно.